Нова група украински граждани бяха прехвърлени от Варна към вътрешността на страната на 1 юни. Извънредният влак трябваше да замине в 15 часа към Сливен, но на сборният пункт на Варнската ЖП гара се виха само 68 души. По тази причина заминаването се отложи за по-късен час, като се очакваше да пристигнат още около 40 души. Хората бяха спокойни, като на място бяха подпомагани от доброволци и служители на българският червен кръст. На украинските граждани бяха предоставени вода, храни и хигиенни материали. Имаше и импровизиран кът за игра на децата, както и осигурена лекарска помощ. Преместването на бежанците от хотелите по морето към вътрешността на страната трябваше да приключи до 31 май, но срещна редица трудности. От 29 май до 31 май чрез влак от Варна бяха превозени общо около 430 души. Те трябваше да бъдат настанени в държавни бази в Стара Загора, Пловдив, Рибареца, Паничище и Ястребино.